Здравейте! Добре дошли на представянето на мобилното приложение Folklore в джоба или Folklore in the pocket, както ще го търсим в мобилните апликации за Apple и за Android. Много се радвам, че можем да го представим това нещо, защото това е плод на доста работа последната година и половина горе-долу и на доста голям екип от хора, на оператори, програмисти, дизайнери, музиканти, танцори, обзето доста хора сме се обединили върху този проект, защото ни харесва и също, защото кандидатствахме по проект за пръв път прецедент. Кандидатствахме към Национален фонд култура и те ни одобриха. Нали, така е в пълния му формат, а може да солираме определен инструмент и примерно да чуем как би звучала само партията на тръмбуката, да кажем, или на кавала. Само че, кое да пуснем, пускаме примерно тръмбуката. Само малко ще го усиля. И т.е. тук може да си упражняваме, ако свирим на гайда или на нещо друго, може и този ритъм да си го държим като основа. Или пък да си пуснем само тамбурата. Намираме се в Националния студентски дом, в камерна зала и сме на част от събитието за представянето на апликацията Folklore in the Pocket или Folklore в джоба, което е мобилно приложение за уроци за фолклор. За сега само за нашия фолклор, но за бъдеще се надяваме и за чуждестранни фолклори също. И аз съм Петър Йорданов Бъни, а пък... Аз се казвам Ася Пинчева. И ще ви представим две песни. Рипни калинке,